професионалната група. Ходом, марш! Следват химните на Република България и на Европейския съюз. Отново е 15 септември, отново с трепет и очакване прекрачваме прага на скъпото училище. Добре дошли, скъпи ученици, уважаеми родители и гости! За нас е изключителна радост да се видим отново тук и сега пред прага на професионална гимназия по електротехника Александър Степанович Попов. Гости на нашето събитие са кметът на община Девин Здравко Иванов, дългогодишни учители, родители, работодатели, представители на общински структури, партньори в образователния и възпитателния процес. Дълго чакахме да се завърнем в храма на познанието, защото човек без наука, без знание е като дърво без корен. Живеем в тежки времена на изпитания, пред които сме поставени, за да се вгледаме навсякъде около нас, да оценим наистина ценното, за да осъзнаем мъдростта на вековете, а именно уважението един към друг, помощта и добродетелта, които ни различават от всички други живи организми, а най-важното – училището, без което не можем. Стълбата, която изкачваме, за да вървим напред. То е нашият прозорец към света, който се открепва в нужния момент, за да полетим с цялата си красота и изящество. Сега приветствие по случай първия учебен ден ще понесе директорът на училището госпожа Севда Тюфекчиева. Уважаеми господин Иванов, уважаеми господин Коцак, много се радвам, че сред нас има работодатели, родители, общественост, скъпи ученици, уважаеми колеги, уважаеми родители, уважаеми гости. На днешния ден училището ни отново отваря врати за професионално образование и обучение. И то на гимназисти. Поклон пред делата на всички просветители, общественици и родолюбци, които с грижа към младите хора поставиха основи, изградиха и създадоха условия за обучение на специалисти. За наша радост сред нас има и дългогодишни учители и учители, които са от самото създаване на професионалната гимназия. Господин Христов е сред нас, един от първите учители професионални. Приветствам всички с добре дошли на днешното тържество, с пожелания за здраве, успех в учението и сили за постигане на образователните стандарти. Скъпи ученици, знайте, че сте обградени с обичта и доверието на вашите родители и учители. Не забравяйте, че нашите напътствия са породени от грижа и любов. Овладяването на професията ще изисква от вас много упоритост, постоянство и старание, но си заслужава. Това е правилният път за професионално развитие. Пожелавам ви успешно преминаване през етапите на придобиване на средно образование и професионална квалификация. Уважаеми колеги, бъдете благословени за позитивизма и всеотдайната работа, въпреки трудностите, които ни съпътстват ежедневно. Нека да продължим със същата преданост и жар,
за да утвърждаваме знанието, професионализма, мъдростта и достоинството на човешката личност. Уважаеми родители, работодатели и партньори на училището, колектива на професионална гимназия Александър Степанович Попов в град Девин ви благодари сърдечно за вашата подкрепа. Първият учебен ден е началото на пътят, по който заедно ще вървим към придобиване на професионално образование. Също така и средно. На всички вас, участници в училищния живот и наши партньори, благодаря и още веднъж пожелавам здраве, увереност и вдъхновение. Честит първи учебен ден, скъпи ученици! На добър час! Приветствие по повод 15 септември ще поднесе и кметът на община Девин Здравко Иванов. Уважаема госпожо Тюфикчиева, скъпи ученици, уважаеми учители и родители, приемете моите поздравления по случай започването на новата учебна 2023-2024 година. 15 септември е специален ден, изпълнен с много емоции и заряд за ученици, учители и родители. За най-малките това е първият път, в който навлизат в света на училището, а за най-големите – последни, преди да последват мечтите си и да търсят своята реализация в житейския си път. Този ден е празник за всички нас – ученици, учители и граждани, защото символизира стремежа ни към духовност, наука и просвещение. Скъпи ученици, бъдете любознателни и смели в преследване на мечтите си. Приемете неоценимата помощ на своите учители, за да откриете най-доброто в себе си. Уважаеми родители, продължавате да бъдете до своите деца, да ги напътствате в израстването им като знаещи и можещи. Уважаеми учители, вие сте призвани да изучите децата ни, да ги подкрепяте в трудностите, които ги чакат по пътя на знанието. Нека истинската любов в очите на децата, благодарността на родителите им и нашата признателност за всеотдайността и грижите бъдат най-хубавият подарък за вас. На всички вас честит първи учебен ден, пожелавам ползотворна, безпроблемна и пълноценна учебна година. Поздравителен адрес за професионална гимназия по електротехника Александър Степанович Попов, град Девин. Уважаема госпожо Тюфекчиева, уважаеми учители, родители, скъпи ученици! Днес отново е 15 септември, денят, в който нашите деца с трепет пристъпват прага на родното училище и отварят нова страница в живота си. Първи учебен ден е празник на духа, надеждата и вярата в новия ден, светлото бъдеще. Ден изпълнен с вълнение, емоции, удивление от срещата с нови приятели, учители, пътешествия и книги. Онзи ден на нашите спомени за първи учител, първия клас, първия учебен ден. Скъпи ученици, бъдете любознателни и смели в преследване на мечтите си. Винаги имайте старанието да се трудите и да се усъвършенствате. Вярвайте в силата и образованието, пазете традициите на вашето училище и умножавайте успехите си. Уважаеми учители, благодарим ви за усилията, с които превръщате училището в духовна територия, в която учениците ни не само учат, но и проявяват своите дарби, изявяват своята индивидуалност и инициативност. Желаем ви духовни сили и упоритост през новата учебна година. Уважаеми родители, имайте респект и доверие в професионализма на учителите. Присъствайте активно в живота на децата ви, възпитавайте от тях отношението към знанието като към ценност. Честит 15 септември и на добър час! Времената на изпитания ни дават и друга възможност, която не бива да пропускаме. Възможността за избор – първа проява на свобода.
Свободата да решим пътя, по който да поемем, без колебания, без застой. Нашите цели, които ще осъществят мечтите ни напред. Нашата професионална гимназия е с богата история. Десетки випуски откриват своето призвание тук, защото професията е тази, която дава възможност на много хора да реализират своите животи така, че да са достойни моделиери за комфорта и добрия начин на живот за другите. Вие, бъдещи инженери, техници, хотелиери, ресторантьори, лекари, учители и бизнес администратори, вие ще бъдете стълбът за цял един народ, защото вашите способности ще подобряват живота ни и живота на нашите родители. От вас зависи просперитета на нашето бъдеще. Учете се, попивайте всичко, което вашият учител ще ни научи, защото няма по-голямо богатство знанието, а то е прогрес, то е идентичност. Бъдете примерът за вашите близки, деца и приятели. Бъдете търпеливи. Доверете се на учителите, защото те са вашият път към израстване, не само като добри професионалисти, но и като добри и достойни хора. Нека сега да видим как един човек намира себе си в едно изгубено време. За вашето добро настроение сме подготвили сценка от училищния живот. Дай ми една цигара, че съм превъртяла, разбираш ли? О, няма да ти дам. Как няма ми дадеш цигара, ма ти нормална ли си? Какво ще направиш? Какво ще направиш? Ще те ударя? И какво? Дай ми една цигара. Нямам бе, човек, няма ти дам. Ей, Голям брат. аре бе, дай Да, като госпожата нищо. няма да идва вече. Браво, кам ти. Вай. Човек, аз нищо не съм писала. Няма страшно. Вай, не. Клас стани, клас мирно. Сядай! Знаете, че съм от добрите учителки. Да, че как, много госпожо. Най-добрата. Вие сте най-добрата, няма втора като вас. Знаете, че ще оформям успеха за срока. Надявам се да сте учили както обикновено. Че как много? Цяла нощ наливахме знания по баровете, по дискотеките. Питате ли ни? Надявам се да ми отговорите поне на един въпрос, че да ви пиша по една тройка и да ми се махте от главата. Айде, Юле, кажи ми, кой е написал Патиланско царство? А сега девай пак и Патиланско царство. Леля, мамо... Виж, аз ще ти подскажа малко. Рамбо, ес! Не, почти е Рамбо. Ран, Боси. Рамбо е лек! Не бе, виж сега. Следи и слушай моята дикция. Ран, Боси, лек. Рамбо си е лек! Ох, майко, какво да ви правя? Писна ми от вас вече, ама айде. И на нас. Добре, така. Мери, кой е написал на браздата? Как така на брезата? Чакайте сега, госпожо, това го знаех толкова добре. Ама знае го, казвам ви, разбирате ли? Аз съм сигурна, че го знаеш. Помогнете малко бе, госпожо, вие тук само ни измъчвате. Ох, добре, айде. Елин Топозаков! Не е вярно. Как ще е Елин Топозаков? Виж сега, слушай. Елин, но не е Топозаков. Този лично се пие. Елин Пелин! Браво, ви пичове, аплодисменти! Тапа и хора виждам. Много съм добра. Ми вижда хора, вижда аплодисменти. Какво искаш? Така. Държи от снощи още. Айде, Мери, един въпрос за една дебела тройчица. За какво тройка пък сега? Така, кажи ми, какви са Белчо и Сивушка? Аз ще ви кажа, братовчетки са. Не е вярно. Какви бяха? Ама айде, помогни му, покажи му. Защо викате му? Защото те са мутри. Големи мутри са. Не е вярно, не са мутри, ами са говеда като вас. Отида, Янка. Айде. Юле, ти нещо много двойно си наредила. Кога? Аз? Не. Слушай. Вие ги редите. Слушай и следи моята дикция.
Мери, въпрос за това, че подсказваш моите момиче. Ще напиша мръсна дума почина. Не драскай по чиновете, ще извикам баща ти да го види. Няма да е за първи път. Така, Мери, искам да знам, Тервел, кого арабите в битката на кой град побежда? Константин? Константин? Константинопол, бе, госпожо! Как бе? Не, Константиново, Мери. Ами какво е? Добре де, айде сега. Какво няма градинския окръг? Пол, няма пол. Значи е... Константинопол? Браво, Браво! И те ми те признавам като зубарей, да знаеш. Така... Юле, има ли предлог в изречението? Мери, ела да пием. Няма. Какво ни е предлог За да какво ни е пием, предлог бе? да пием? О, Ние госпожо. без предлог си пием. Аде. Така, кажете ми сега, Юленце, моето момиче, последен въпрос. Искам да ми кажеш какви са Самуиловите войници. Погледни, виж. Санамбули. Глупости! Виж, искам да ме гледаш много внимателно. Не. Така. Предпочитане, Виж, фенове на Орхан Мурат. Юле, стига си говорила глупости, моля те, моето момиче. Виж сега. Значи, на 100 войника един е бил... 99 са ходили деня на Мигъл. Тарикат. Тарикат? Сваляч? Баровец? Глупости! Поне ми кажи столицата на Франция. Палатка! Глупости! Сядай долу! Писна ми от вас вече. Вие не спряхте да приказвате, бе. Ще ви пиша една четворка, обаче ще си я разделите. Това колко горе-долу запада на човек, госпожо, ако мога да знам? Смити си го. Как ще се смятам? Аз не мога. Госпожо другарка, това по много ли ни е? По математика ме няма. Липсваме. Не искам повече да се занимавам с вас. Не. Часът свърши. Чао! Довиждане. Чао! За вас ще свири гайдарът Мартин Терзиев от 8 А клас.
Отново за учебната година разкри училището днес врати. Звъни звънец из цялата родина, в села и градове, навред кънти. От лятото ние носим на събрани очи и сол от морските води, свеж дъх от сенчестите ни Балкани и много радост в своите гърди. Изпълнен с този екот многогласен, от септемврийско слънце озарен, начало на живота ни прекрасен, как радостен си ти, учебен ден. Всичко е въпрос на избор. В живота с обич да твориш, от зло сърцето да е чисто и дом с любов да се градиш. В душата своя да се вслушаш и да я следваш и от отвъд. И щом на някой ти си нужен, то значи си на верен път. С малишеско хоро ще ви поздравят нашите момичета Сияна, Берна и Мери. Да изпратим знамето на училището. Ученици равни са. Ученици мирно. Знамената група. Надясно. Ходом. Марш! Госпожа Синапова, класен ръководител. Не говорите, че сте на
Заповядат 9 клас с господин Михаил Касов, който 23-та стая. Докато всички сте тук и всички сме заедно, защото рядко се събираме, родителите, учениците, учителите. Едно от най-важното стъпало или градивното стъпало е да има дисциплина и ред в училище. Нямаме ли го? Тоест, считайте, че няма как да се получи. Така че на първо място дисциплина. При нарушаване на дисциплината трябва да сигнализираме на родителите. Така че смятам, вие сте елитни деца, вие сте избрани с конкурс. Смятам, че изобщо няма да имаме такива притеснения относно дисциплината и сте дошли тук да учите, както и ние сме тук за да ви научим, нали? И наистина да ви изградим като едни добри професионалисти. Относно употребата на алкохол и цигари. Абсолютно забранено. В двора на училището, вътре в училището, ако някой се хваня с такова нещо, глобата на родителите е над 300 лева за първо нарушение. Така че много внимавайте с правилата. Сега госпожа Кичукова ще ви запознае с всички правила, които трябва да спазвате тук в училище. И наистина много упоритост. НЕК, знаете, за първа година как подкрепя тази пролетка за електрически машини и апарати. Имате подаръци от НЕК, сега ще ви ги раздадем. Минерална вода Девин също всяка година носи подаръци от минерална вода Девин. Малко по-късничко дечицата ще ги получат, но пак ще получат подаръци, така че не се притеснявате, да не се чувстват. Малко да са се забавили с доставката, но смятам, че ще отделят, както до сега са го правили, и дават допълнителна стипендия на учениците. Ето там има свободно място при Ангин. Да им ги оставим. Жан по списък, така че да се запишат на списък. Добре. Че са си получили и малко снимки ще направим с раници. Ето вижте каква раницата са ви направили специално за електрически. Това са подаръци от работодател, от Националната електрическа компания. Освен това, всички чантички пред вас, за вас, като вътре има програма, написана за цялата седмица. Наш екип се подготви, за да не ви натоварваме с това. Едното ми казва, че едната кратка рекламна чантичка, съвсем скромно, но много важно за началото на учебната година.
автоматизираните системи, спорто И те ще получат, да. Ще получат. Добре, може да минете насам. И аз, доколкото мога, да ви помагам с това. Знам, че за вас всичко е ново, ново училище, нови преподаватели, нови съученици, но много бързо ще свикнете и всичко ще бъде наред. Само от вас се иска първо да сте живи и здрави, второ да сте спокойни и ако има нещо, което ви притеснява, да не го държите в себе си. Веднага да го споделяте. Знаете, че по принцип във вторник винаги има час на гласа, тогава ще се събираме и ще си споделяме това, което ни вълнува, това, което ни притеснява. Сега, преди да започнем да ви запозная с някои важни